Абе, леле, хора, баси майката. Клаксона на колата ми изгорел. Ето, вижте, не ще. Добре, разбирам, че колата е стара, но защо клаксона е изгорел? Толкова ми е. Не разбирам защо клаксона ми е изгорял. Аз не разбирам тази работа. Кажете ми, защо този клаксон е изгорял? Моля ли ми кажете, защо този клаксон? Преди 2-3-4-5 месеца работеше, гледай. А сега, колкото и го натискам, дори 5 часа да продължа натискам, ще стане още много по-лошо. Казах го, защото няма какво друго да кажа. Нищо, но се плаквам от моята кола. Хич не съм доволен. Пълен буклук. Разбирате това? Значи съжалявам, че си купих кола на старо. По-добре е да си бех взел едно Audi A6 2020 година си го взема. Щех да си го взема на изплащане. Все пак сега имам хубава работа и парите са ми хубави. Така че щях да мога да го изплащам. Щях да го взема от Германия, но не. Затова се реших да си взема много по-стара кола, която марката я произвежда също фирма с Audi, но е Ford, а не Audi, много по-стара от Audi. A6 2015 година, държава Германия. То е с Audi, но се отказах и си купих много по-стара кола. Хич не съм доволен. Трябва да ходя на ремонт. Не за клаксон, защото хваща мухъл. Добре, разбирам, че колата е стара, но тя хваща мухъл. И не разбирам защо то мухъл. Ето, виждате ли? Искам много добре да ви покажа колата отзад, че хваща мухъл. Това вече минава буквално всички граници. Опа. Минава буквално всички граници. Тук да ви покажа, изпих си монстъра. Я го изпих, я забрах, че го изпих. Иначе, те работи, бат, чети покаш. Няма край да оставяме тази кола. Не мога писане. Ще ходя пеша. До година си купа друга кола. Това съм. Гледай, паркирал съм някакви храсти и 4 години съм спукал. Няма край, хора. Ето, видите ли, това е моята кола. Ето, край изоставяме, не ме интересува край вече. Тотално всякакви граници изоставяме. Не мога, айде, чао.